Димитър Савов, управител на Startup Masters. Той ще говори за потребителското преживяване за онлайн магазините. Да го посрещнем. Здравейте на всички. Аз днес исках да говоря всъщност за една тема, която ми се струва, че почти всички бъркат. И все още не съм видял нито един български онлайн магазин, който да прилага тези неща, както би трябвало да се прилагат и както ги прилагат в чужбина. И затова исках точно да обърна внимание точно на това, понеже поне в моя опит всички го бъркат. Значи, като започнем един онлайн магазин, започваме с един куп болки и проблеми. На всички предполагам, че са ви познати, отваряме, пускаме магазина, няма трафик и да дойде някой си тръгва веднага абсолютно без нищо да си купи. Дори да остане за малко, много малък процент от хората купуват. На всичкото отгоре не мога да проследим това дали се случва така или не. Почват оттам нататък един куп проблеми. Някой дори да се прецака да си купи нещо от вас, никога не се връща втори път да си купи. Нямаме потребители, които да стават редовни клиенти. Това всъщност е най-големият проблем на почти всички онлайн магазини, тъй като повечето хора дават изключително много пари в Google AdWords, в Facebook и какви ли не други канали, само и само да докарат някой да си купи, той си купува и след това забравя за този магазин. Допълнително след това хората не оставят ревюта, нямат тръст към бранда, не го запомнят, рекламите стават все по-скъпи и по-скъпи, конкуренцията се дига, да не говорим какво става, ако почне да ви се дига оборота, нещата почват да стават малко по-успешни и трябва да наемете повече хора, да имате проблеми с менеджмента и на всичкото отгоре трябва и на девелопери да почнете да плащате, сайта почва да се бави, минават пандите и пингвините, изяждат ви половината трафик. После почват проблемите в скейл, като почнете да ставате по-голям бизнес, излизат нови работи, всичко става по-сложно. Като станете малко по-голям бизнес, почвате и за security да мислите и накрая почват да падат сървъри, почват хората да се оплакват, конкуренцията продължава да се дига и накрая стигаме до или малко продажби, или изобщо никакви продажби и фалит. И сега въпросът е как да се бориме с всичките тия проблеми. Решението не е чак толкова трудно. Аз се казвам Димитър Савов, както вече казах, занимавам се с тези проблеми от доста отдавна, вече над 10 години, като първоначално започнах с веб дизайн. Изключително много ми трябваха пари за да играя компютърни игри и започнах да правя сайтове. И първото оплакване, което почнах да получавам от хората е, че никой не ги посещава тия нашите сайтове. И аз тогава почнах да се занимавам с SEO, или така нареченото сега черно SEO. Бели букви на бял текст, т.е. на бял фон, 20 страници под съдържанието, всички думи, които се сетите, най-използваните думи в езика, домати, картофи, краставици, всичко, каквото се сетите, само и само да има трафик. И вуаля, трафик имаше, обаче следващото опакване беше, че няма продажби. И тогава започнах да се занимавам с анализ и осъзнах, че за да работи един онлайн магазин, има няколко сфери, на които трябва да се обърне много сериозно внимание и те всичките трябва да работят в синхрон, за да могат да се получават нещата. Така седнах и си нарисувах на едно листче въпросния модел, по който работиме ние, за да помагаме на онлайн магазините да се развиват. Това е така наречения Digital Performance Marketing модел, където започваме от бизнес плана, в който трябва да се зададат ясни и точни цели за самия бизнес, да се направи, така да се каже, математиката и да се напише, за да е ясно какъв е плана. След това да имаме някаква маркетингова стратегия, за да постигнем тези цели, да представим целият този бизнес в хубав дизайн, да решим всичките технически проблеми, да започнем да го рекламираме и промотираме. След това да правим анализ какво се е случило и да оптимизираме всичките тия неща едно по едно. И това колело започва да се върти в един такъв постоянен цикъл. Всичкото това добре, доста хора вече започнаха да го правят, особено в последните години. Повечето бизнес онери на магазините започнаха да се професионализират, но все пак остава едно от нещата, които остава като проблем. Много малко хора мислят за целия така наречен дигитален стак от технологии, върху който седи един онлайн магазин. Това нещо изглежда последния начин, така наречения Digital Marketing Technology Stack. Това са четирите основни зони върху от технологични решения,
на които се базира един онлайн магазин. Започваме долу от маркетинга и рекламата, където са обичайните канали, от които могат въобще да дойдат хората. Започваме, нали, с търсенето, дисплейните реклами, банерите, вече навлизат и социалните мрежи, съдържанието, това са блогове, видеа и тем подобни неща, ремаркетинга, имейл маркетинга и вече по-нататък автоматизацията. Така, в всичките тия технологии, като се сетите, че на всяко едно място има някакви технологии, които ви помагат да вземете трафик, нали, било то WordPress при съдържанието, Google AdWords и Yandex при търсенето, има един куп технологии. Всичките тия технологии остават много голямо количество данни, които са изключително полезни за вашия бизнес. След това, като се преместиме на така наречения следващ слой на Digital Experiences, или накратко и по-лесно разбираемо казано магазина ви, имаме няколко други технологични решения, които имаме. Първо е така наречения e-commerce engine, примерно сайта ви, де-факто, да кажем Magento. След това имаме, примерно, мобилни апликации или, естествено, responsive design. И след това, за да подобриме пътешествието, така да се каже, на хората и техния експириенс с вашия бизнес, започваме да ползваме инструменти като AB и multivariate testing, аналитични системи, системи за персонализация, които да показват персонализирано съдържание на хората, индивидуално за всеки един ваш клиент, различно съдържание. Започнаха да навлизат и user experience и voice в customer системите, накратко казано live chat и тем подобни. И цялото това нещо започна да налага tag management системите, за да може информацията, която се събира от всичките тия неща, да може да се менажира по някакъв по-човешки начин. Така, до тук вече виждате как технологиите стават все повече и повече, и основната грешка, основният проблем, който виждаме при собствениците на онлайн магазин, е, че те събират данните от този слой, вкарват ги всичките, така да се каже, в Google Analytics, обаче от слоя на преживяванията на хората никой не събира никакви данни. На всичкото отгоре, тези данни са може би много по-важни от рекламните. Нали? Откъде са дошли хората и какво сме им продали е важно, но много по-важно е какво става след като те са дошли на магазина, за да може да разберем те върху кое нещо са се фокусирали, какво са разгледали, какво ги интересува, за да можем да имаме някакъв фоллъп на тях. И сега минаваме, когато магазините започнат да станат малко по-сложни, дори не толкова по-сложни, имаме бек-офис системите, където лежи сърцето на един бизнес, или би трябвало да бъде сърцето на един бизнес, въпросния CRM, в който вие си записвате като в един бележник всичките ваши интеракции с бизнеса, за да можете да знаете какво е разгледал и от какво се интересува всеки един ваш клиент. Ако не знаете това нещо, вие няма как да го запазите въпросния човек като клиент, тъй като той всеки път като идва, получава едно и също, с което получават и останалите. Оттам нататък са, нали, системите за менажиране на съдържание, целият бек офис стак, под което разбирайте ERP-та, стокови софтуери и тем подобни неща, които също генерират един куп данни. За това, примерно, кои са ви най-продаваните продукти, кои са продуктите, от които имате най-голяма печалба, от кои имате най-големи маржове и така нататък. И вече като станат по-сложни нещата, се налага и task management. Цялото това нещо започва да генерира толкова много данни, че вече не можете да ги събирате в Google Analytics, освен ако не искате Google Analytics Premium, а това е много скъпо решение. И съответно вече започва да навлизат така наречените data warehouse-ове, където се събират всичките данни от всичките слоеве и след това се предават към така наречените ETL платформи или Extract Transform Load, тъй като когато данните започнат да станат прекалено много, ваденето им от вашата база данни започва да става сложно и тези Extract Transform Load платформи започват да предават данните на последния слой, където данните, които вие имате, могат да се визуализират и да започнете да разчопляте проблемите на това откъде реално идват най-голяма част от продажбите ви, кои са най-успешните ви кампании и на какво се дължи успеха или неуспеха ви.
На базата на това нещо може да правите анализ и в една в едно по-светло бъдеще да започнете по автоматичен начин с AI, machine learning и тем подобни неща да правите predictive modeling или на базата на това, което имате като информация, може да извадите примерно един сегмент от вашите хора или от вашите клиенти, които са най-успешните и да знаете, че ако намерим еди колко си повече от тях, оборота ни ще скочи с еди колко си и тогава вече няма да разчитате на предположения, ще знаете, ако това се случи, ще имаме толкова повече печалби и продажби. Така. Основният проблем, който виждаме ние е, че хората не се фокусират до толкова много върху събирането на данните от всичките тия канали на едно място и това създава основният проблем, че нямаме цялата картинка за всичките си потребители на едно място. И сега имам няколко въпроса, преди да започна да давам отговорите. Колко от вас имат магазин въобще? Супер. Колко от вас имат Cloud CRM? Един. Окей. Така, значи всички вие тук останалите, които имате магазини, не си правите записки за това какво се случва с вашите клиенти, не знаете кой какво си е купил, нямате стратегия след това какво да му предложите на този човек и не се опитвате да го задържите като клиент по никакъв начин, освен ако той не падне пак по същите ви канали, по които е дошъл. Е, как искате да стане? Няма да стане. Така. Съответно, това предишният въпрос отговаря и на следващия въпрос. Имаме ли retention стратегия? Каква е стратегията тия хора вече един път, като са си купили от нас, ние да им продадем пак нещо? И сега отговора на всички е MailChimp. Еми да, ама не. Просто не става. Защото тогава пращате пак едно и също съобщение на всички и те, я си купа тя, не, но това не е адекватна стратегия за задържане на клиентите. Дори не е задължително, може да имате продукт, който примерно не се продава всеки ден, примерно пералня. И дори извличането на едно ревю, един тестимониал за това нещо, пак е някакъв фоллъп, от който вие може да придобиете допълнителна стойност, която да ви помогне да продавате много повече. И съответно, колко човека имат retention стратегия? Нито един. Аз съм го видял вече. Знаех, че така ще стане. И сега от другата страна на канала имаме другия проблем. Много хора пак правят същото. Набиваме парите в Google AdWords, в Facebook и така нататък. Директен маркетинг. Искаме хората да дойдат и да си купят. Какво се случва след това? Разбрахме, че не се интересуваме от това. И вече идва другия въпрос. Когато превземем един пазар, вземем някакъв пазарен дял, да кажем, че ние сме на пазара с пералните, и взимаме някакъв пазарен дял. Ние сме около 5% или 15% от пазара, а другите конкуренти в AdWords и в Facebook правят същото, всички правим едно и също и който за колкото се пребори. Как обаче се качваме на следващата стъпка? Как става нашия магазин по-голям? Как става лидер на пазара? Как превземаме пазара и как започваме да се разпространяваме на чужди пазари? То си е написано. Така, и сега колко от вас имат стратегия специална, така че да промотират бранда си и да го наложат като решение на даден проблем? Окей, имаме двама. Почват да стават повече. Брандинга е всъщност това решение, което повишава ефективността на по-директните канали. Тоест, ако ние сме решението на даден проблем в случая на пералните, те трябва да знаят нашия бранд за перални. И това увеличава съответно и ефективността на останалите ни канали и повишава търсенето към нашия бранд. Вместо хората да търсят перални, ще търсят нашия бранд. Да кажем, че ние сме пералния мастърс. Съответно, виждате къде са дупките. Дупките са от двете страни на маркетинговия цикъл. След покупката и преди директната продажба. Така, първо искам да ви покажа две видеа, които предполагам, че някои от вас са виждали. Първото е един... Така, преди да преминем към следващото видео, само искам да кажа няколко неща. Това не е ново. Това е лошото. Това е ресърч, ако не се лъжа, и 14-та или 15-та година на Google. Тоест,
Те тогава, още тогава започнаха да шифтват целия си фокус върху различните микромоменти, осъзнавайки, че различните кампании в различен момент не би трябвало да имат целта директно да ви продадат, ами по-скоро така малко по-любовно да ви, да ви запознаят с бранда, да ви придвижат към следващата стъпка от потребителския път, да ви запознаят с бранда, да ви подготвят за да ви запознаят с предимствата на продукта и да ви подготвят за, за покупката и след това вече като си купите да, да имате други кампании, които да извлекат допълнителни ползи за вас от, от бизнеса. И това ражда идеята, която всъщност е доста стара маркетингова идея за така наречените customer journeys или потребителски пътища. Искам да ви покажа едно, ако може следващия слайд да минеме. Едно видео, което така демонстрира горе-долу как изглежда. What if you could join each of your customers on a one-to-one journey, delivering the right message through the right channel at exactly the right time? Salesforce Marketing Cloud is the most powerful digital marketing platform that lets you create a personalized experience for every customer. Now, data from any source, like web analytics or CRM data, is unified to build a single view of your customer. And it's all actionable with drag and drop tools, making segmentation a breeze. You're able to tailor each customer journey from the welcome stage for new customers to the VIP stage when they become loyalty members. You can set triggers based on customer behaviors, test new ideas like targeted ads, emails, and push notifications. Select goals, modify wait times, and connect marketing, sales, and service to make any journey possible. Easily build emails using dynamic and predictive content with drag-and-drop editing and intuitive scripting language. Collect real-time browsing behavior to respond with personalized recommendations. Use CRM data to better target your advertising. And deliver social customer care by listening and engaging with your customers across social media, providing them with the support they need wherever they are. With Salesforce Marketing Cloud, you're now able to easily analyze and optimize every journey, tracking deliverability and engagement, running your marketing right from your phone, connecting and engaging with customers on the world's most trusted platform, from anywhere. Connect with your customers like never before with Salesforce Marketing Cloud. Това беше един такъв пример как лошите на Запад се справят. Ако може само следващия слайд, че още не реагираме. Така. И съответно вече започваме да говорим за мултичанел маркетинг. Като под мултичанел вече започват да влизат часовници, започват да влизат augmented reality елементи или така наречената почти виртуална реалност, която започва да навлиза на много места. Започват хората да интерактуват с вашия бизнес, примерно през билборди, през всякакви различни интерфейси, които започват да излизат. И каналите са много и съответно вече една маркетингова стратегия трябва да обмисли всички канали във всички моменти за всеки един потребител по-отделно. И сега въпросът е как го правим това на практика, как изграждаме една такава маркетингова стратегия, която мисли за всеки по-отделно, на всички канали, в правилния момент и така нататък. Отговора на това нещо са така наречените customer journey-та, които накратко казано описват вашето мислене и вашата логика за това как бихте си говорили с един човек, който е ваш клиент на всяка една от тези стъпки. Представете си, че човека не е онлайн, не е в онлайн магазина ви, ами е пред вас и вие си говорите с него. Той изобщо не знае за вашия бранд. Вие първо трябва да го запознаете, трябва да му кажете какъв е вашия бранд, какво прави, какви проблеми решава. Трябва да помислите какво точно ще е съобщението, да си го запишете и след това да се опитате да го приложите по дигитален начин в различни канали. Тук влизат точно тези канали, като дисплейната мрежа на Google, брандинг кампаниите, социалните мрежи. Тук са много-много по-силни, отколкото да се опитвате директно да продавате, примерно, през
през Фейсбук. То работи, но, но много по-важната част е малко по-напред. И след това, когато човек вече се знае за съществуването на вашия продукт и бранд, когато му дойде момента да купи, той влиза в така наречената consideration фаза. Почва да сравнява, почва да мисли за останалите брандове, да гледа останалите продукти и тогава вие вече трябва да му помогнете, той заземе вашето решение. Представете си сега, че имаме една дисплейна кампания, в която запознаваме въпросния човек с нашия бранд за перални. Ма на него са не му трябва перални, а дори да му трябва, той трябва да се консултира с жена си, с баба си, да вземе заплата. Няма да я купи веднага, най-вероятно. След това, той обаче вече е дошъл един път през някаква брандинг кампания на нашия сайт. И ние сме запознати с него, идвал е в магазина, обаче не го познаваме много добре. След това може да имаме кампании, главно ремаркетинг кампании, които едно по едно да започнат да комуникират въпросните предимства, например на пералните, които предлагаме, или на бранда ни като цяло, защо да си купиш перални от нас, ами не от някой друг. Съответно, тук вече става въпрос за comparison кампании, директното търсене, и той вече след като знае бранда, може да потърси директно нашия бранд, може да започне да търси конкуренцията и ние може да имаме някакви кампании с ландинг страници за директно сравнение между нашия бранд и другия. Това е малко агресивно, но работи много. Може да имаме контент, може да имаме блог, в който ние да обясняваме за това какви са предимствата на един или даден продукт, или да му помогнем на човека как да избере. Това нещо също ще първо ще реинфорсне нашия бранд, второ ще помогне на потребителя да избере нас, а не някой друг. И след това да кажем, че човек ще се върне на сайта и ще си купи. Или ще се върне на сайта и няма да си купи. След като не си купи, ние може да продължим с ремаркетинговите кампании и да се опитаме да направим last ditch effort, да го привлечеме. След като си купи обаче, ние вече имаме доста информация за него. Знаеме какво си е купил, знаеме от кои продукти се е интересувал, знаеме кои кампании е видял, или по-скоро може да го знаеме, ако имаме CRM и си го записваме това нещо. И след това може да си направим отделна сегментация, базирана на някаква логика, и да разделим, най-малкото да разделим имейл съобщенията, които пращаме на всеки, за да са, ако някой се интересува от обувки, да му покажем обувки, ако се интересува от перални, да му покажем, примерно, аксесуари за перални, тъй като той вече втора няма да си купи. Съответно, стратегията ви като цяло, маркетинговата стратегия трябва да представлява една поредица от съобщения на всяка една стъпка и всяка една кампания трябва да бъде насочена да премести потребителя към следващата стъпка, за да може да имате една много по-силна фуния, която да конвертира много по-добре. И след като си купи, ние имаме няколко варианта. Можем, тогава вече минаваме в фазата на ретеншън, която наистина, повярвайте ми, е най-важната за всеки един бизнес. Ако обърнете внимание, разгледате как Fortune 500 или Fortune 1000 компаниите са направили своя бизнес, винаги ще видите, че имат много силна ретеншън стратегия. И съответно трябва да видите как може да апселнете на хората, да имате допълнителни промоции, satisfaction кампании, Mercedes имат много такива, които също Rolex и тем подобни, които просто след като си го купил вече ти помагат да се чувстваш добре, че си го направил това нещо, да се чувстваш добре с поръчката си. И след това идеята е да извлечем някаква адвокатска стойност от хората и те да станат адвокати на нашия бранд, като го промотират на приятели и неверници и други подобни. Това беше от мене. Не знам колко време имаме за въпроси. Да, благодарим се пак за хубавата лекция.